Са мой стоиш на изгъла. Сега виж кой ще прави. Някой без ти ли да? Да. Якшен! Само някой ти дигна догоре. Не, бая тръгна нагоре. Аз мислих, че е тролик, като видях лодката и това е тролик. Не, тая е по-голяма. Викам се, бе, Марко. И нормал, не, къв беше. Е, добре, че изтихо времето, ако духаш като вчера. Защо? Застои само това лодка и... Не да има Пава! Ма чакай, кажи някой ми... Той стоиш. Той се е изправил. Аз ти кажа, един къса. Дали един хлоп? Айде.